втората част на днешното петъчно издание на Бизнес Дейли. Ще отправим поглед към имотния пазар в София. Конкретно в София, по простата причина, че всъщност наистина каквото се случва тук в нашата столица, обикновено с някакво закъснение, било то месеци или дори години, се случва и в останалите градове, така че следим основно столицата, за да може да знаем какво изобщо ще се случва в имотния пазар у нас като цяло. При нас по темата е Людмил Боянов, който е менеджер продажби в Arco Real Estate. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре заварили от мен. Радвам се, че сте тук при нас наистина, за да отправим поглед към имотния пазар, тъй като темата е важна, темата е много съществена. Продължава в България да бъде така начинът за спестяване основно в два аспекта. Едното са депозитите в банките, другото, разбира се, някаква инвестиция в недвижимо имущество, било то апартамент, гараж, къща или каквото и да е. Така че това е важен сегмент от икономиката и е важно наистина да се коментира много често. Вашите усещания в каква ситуация се намира пазара, има много коментари, много анализи по отношение на това, че всъщност се намираме в, така, по отношение на цените в един изключително ударен таван и от тук насетне пътя е само надолу. Има ли такова нещо? Ами, аз бих така посочил няколко аспекта, които са по-важни за момента за пазара. Увеличава се предлагането на нови жилищни сгради, които са в строеж. Това само по себе си увеличеното предлагане води до увеличение на броя на огледите на самите клиенти, т.е. Да. Те имат повече колебания, повече огледи правят съответно и това няма как да не повлияе на пазара. Дори една така бегла справка в имотните сайтове, виждате, че отвсякъде изкачат нови сгради, нови да. Предложения, това влияе и на клиента съответно. И това е един акцент, който е важен за пазара, като това води в последствие, нали, второто нещо, което е във връзка, че тези проекти, които са в строеж, се увеличава времето за реализация. Да. Тоест говоря примерно спрямо преди една година, да речем. Малко повече време отнема да се реализира такъв проект, да се продаде, имам предвид, а не като строеж. Повече време отнема продажбата и съответно новите сгради, които излизат, забелязвам, че инвеститорите поставят едни много разумни цени, т.е. разумни пазарни, не се гони максимума да се извлече от сградата, гледа се да се поставят такива цени, които имотите да бъдат продаваеми, т.е. да не залежават, да не стоят по-дълго време. Т.е. спокойно можем да кажем, че пазара по някакъв начин е преминал, поне на мисловно ниво, в една по-зряла фаза. Можем ли да направим подобна констатация? Защото ако сравняваме с други периоди назад във времето, да кажем преди едно десетилетие, така доста по-дисбалансиран беше този пазар. Да, според мен можем да го направим като заключение. Още нещо, което също се наблюдава от страна на банките, зачестяват случаите, когато клиент има направена вече оценка по даден имот от лицензиран оценител и банката след това намалява тази оценка, т.е. внася допълнителен разум в самата оценка и то наблюдава се, нали, не само в случаи, където се вижда, че оценката е завишена. Да. Все още има клиенти, които си мислят, че могат да изтеглят 110 или 120% кредит. Нали? Не е възможно. Така е, да. Минимално е възможно. При по-разумни оценки от лицензиран оценител, банката пак прави някаква корекция минимална, което също е още един показател, че влизаме и в тази зряла фаза и банките малко по-разумно действат в случая. Какво всъщност на пазара в момента е най-търсено и по отношение на, вие споменавате, наистина предлагането става се повече и повече и доста качествени, включително сторежи се появяват и постоянно. Това всъщност по какъв начин моделира желанията на клиентите? Има ли някаква промяна или традиционните неща, които в последните няколко години ги наблюдаваме като основни търсения, да бъде близо до метро, чисто инфраструктурно, да бъде удобно, две или три стаи апартамент, това ли продължава да бъде основното желание? Ами да, горе-долу нещата са същите, като се наблюдават и повече сделки с парцели, които са парцели за застрояване на бъдещи сгради съответно. Като вече търсенията на клиентите зависят пак от района, от големината на апартаментите, смисъл в по-така високоценовите райони се търсят по-големи апартаменти, не само като, нали, с 2-3 спални говоря и с по-хубави разпределения, по-голями.
Да речем, ако в един високоценови район се пусне апартамент, който е двустаен, нали, с една спалня и 55 квадратни метра, по-трудно би се продал. Би се реализирал, да. Точно така, по-трудно би се реализирал. Там клиентите имат малко по-големи изисквания за пространства, за местоположение, за разположение вътре, за правилни форми, и това също с правилните форми на имотите е много важно. Клиентите все още си държат, ако е възможно, помещенията да са с квадрат, нали, правоъгълна форма, да няма чупки, да. По възможност скосявания, някакви неправилни форми, или в този смисъл. Всъщност в този смисъл качеството на строителството по-високо ли е, подобрява ли се у нас, или така спокойно можем да кажем, че остава на едно статично ниво? Подобрява се, и аз лично съм оптимист в тази насока. Нали, не изключваме, че в момента също има инвеститори, които доскоро са били в някакъв друг бизнес и виждат, че в строителния бранш могат да си изкарат, потенциал. Има потенциал и влизат. Нали, там се случват някакви недоразумения с сградите, с нивото на качеството. Да. Има ги още и ще продължава да ги има. Това трябва да сме убедени. Да, винаги ще има, да, с абсолютна сигурност. Но като цяло съм оптимист за по-доброто качество, като и клиентите са по-взискателни, разбира се, и инвеститорите според тях, нали, определят и си правят корекция, влагат по-добри материали. Лошото, разбира се, е, че все още е налична липсата на работна ръка, качествена в строителството, както и в много сфери, разбира се, но усеща се, и най-добрите сгради се получават, когато инвестиционната фирма има и строителна, т.е. едни и същи хора, с които работи, те са част от фирмата, от общия холдинг, или примерно се работи с един-два подизпълнители в повече сгради, т.е. те са сигурни в качеството, да, на строителната бригада, не имат постоянно някакви нови, които да сменят, и това да се оказва влияние върху качеството. Ако погледнем картата на София най-образно, си я представим, всъщност кои райони са най-атрактивни към настоящия момент, и продължава ли южната част да е много по-привлекателна поради ред причини? Там може да не навлизаме в детайли, но всъщност да, те са наистина налични, тези причини, съвсем обективни, но има ли от това разделение север на юг? Южните райони винаги са били по-предпочитани. Сега голям плюс и клиентите също доста го чакат, последния лъч на метрото, защото, да, нали, то се знае откъде ще минава и какво ще се случва. Така че това е процес, който тече години и повече назад. И повиши вече имоти, цените на някои имоти, които, да, ще се окажат по трасето. То е неизбежно, които ще се откажат по трасето, и също така бъдещите вече разширения на метро лъчите също се гледат от клиентите, и райони като Малинова долина, Витоша, Вет, Симеоново остават по-популярни, Кръстова вада също така. Така че като не мога да, така да прецизирам, винаги най-търсените райони са били като цяло покрай Южната дъга, да, по-скъпите райони като, нали, като например Изгрев, Исток, Яворов, Иван Вазов, те си по-малки райони, по-малки са възможностите за застрояване, има, т.е. си по-малки парцели, и е логично като има някаква сграда, да има повече търсене и по-високи цени, тъй като предлагането е по-малко като цяло. Вие преди малко споменахте темата с банките. Всъщност колко важен фактор е наличието на банката в целия детайл, когато говорим за сделките, и всъщност тези лихви, които наблюдаваме към настоящия момент, предполагам, че те са един сериозен стимул, всъщност голяма част от сделките да ги има. Да, при тези лихви в момента, нали, инфлацията, която има, парите са изключително евтин ресурс, да, ако мога така да си израза. Много важен фактор са банките, защото все още повечето от клиентите ползват при покупката банков кредит. Говоря повече от половината, може би ако 60 на 40 или в полза на банковите кредити, даже и малко повече. Така че това са, мога да кажа, основните клиенти, които движат бизнеса, и за тях е важно какво се случва с банките, с лихвите, какви са прогнозите за бъдеще. Има ли притеснения, защото като че ли сме ударили там пък едно дъно по отношение на лихвите на банките, това евентуално би отворило една опция тези лихви да се покачат в някакъв момент, може би не е толкова колосално, може дори да е с малко, но все пак ще бъде изменение. Това нещо, предполагам, че веднага ще повлияе на пазара.
Ами ще повлияе. Сега клиентите го очакват според мен, защото и колегите от банките, нали, така, дават доста интересни интервюта, участия по темите. Знае се, че предстои, тъй като... Да, подготвят почвата. Подготвят. Ние в момента сме на едни от най-низките нива по кредитите и очакванията, че ще се случи нещо във връзка с повишенията. Нали, логично е, че банките не искат да затрият част от бизнеса си, който основен си потещите кредити, така че там очакваме и клиентите също така движенията нагоре да са внимателни и минимални, разбира се. Колко важна е ролята на брокера, всъщност, който все пак посредничи и помага за тази сделка? Години наред българите не предпочитахме да използваме брокер и някакси така собствено инициирахме покупко-продажбата на имоти, което, разбира се, има и своите плюсове, но понякога има и своите минуси, тъй като това все пак е сериозна работа, която изисква ангажираност, доста важна и доста, човек трябва да е доста запознат с материята. Повишава ли се доверието в тази професия като цяло? Какви са вашите наблюдения? Да, аз и тук съм оптимист, защото ние в момента сме в една информационна ера, ако мога така да си израза, и посредничеството не е информация, а е по-скоро доверие. Тоест, информацията е достъпна. Клиентът винаги може да си стигне, да си намери сам самата информация, но въпросът е до доверие, до това, че има много голяма информация, която консултанта може да каже и да покаже и на самия оглед. Клиентите често под влияние на емоцията не виждат неща, които са видими. Да, важни детайли, да. Важни детайли. Тук е ролята на консултанта да каже както положителните, така и отрицателните неща, за да може клиента да вземе информирано решение. Да не прибързва клиента да оставя, нали, да сключва предварителни договори, да речем, особено ако е с банков кредит, трябва да мине първо оценка на оценител. Нали, това, което казвам и във връзка с което казах по-рано, не е само да мине оценка на оценител, но да се изчака 1-2 дни банката да даде становище. Тая оценка, нали, достатъчна ли за да се купи това жилище при тази цена, защото ако клиента е дал преди това 10% и е сключил предварителен договор и се окаже, че не му достигат парите, той спада в доста неприятна ситуация. Кои са големите грешки, всъщност, които се допускат от клиенти, които не са се доверили на брокер или пък са се доверили, защото със сигурност има и такива на хора, които може би нямат чак толкова много компетенции? Ами, повечето от грешките, които се допускат, са свързани с емоцията. Тоест, те гледат нещо, което им харесва, но ролята на консултанта е не само, нали, той им харесва, иска да го купят, но да им каже дали, защото ние дали сме в висок или в нисък пазар, човек винаги може да сключи лоша сделка. О, разбира се. Така че ролята на консултанта е да внимателно да проучи какви са нуждите на клиента и той, нали, този имот му харесва, но дали ще го купува за себе си, дали ще го отдава под найем, дали е комбинирано първо да го отдава под найем и след това той да живее. Тогава е най-трудно, разбира се, защото се повече фактори се събират. Но ролята на консултанта е да го предпази от грешки, които може да вземе под влияние на емоцията. Тук говоря чисто емоционално като цяло. Иначе много други грешки може да направи по време на самата покупка, проверка на документи, удостоверяване, нали, на представителната власт. Примерно дребни детайли ви казвам, да речем, ако има удостоверение за наследници или имота е наследствен, консултанта трябва да го, така, да го предупреди, че е хубаво да се направи справка за завещание, дали няма, защото той е наследен имота, но преди това може да има някакво завещание. В смисъл, има такива дребни детайли, които, както се казва в поговорката, могат да преобърнат каруцата на мафите камъчета. Така че това е много обширна тема. Наистина не можем да я изчерпим в рамките на няколко минути, но лично за мен е много важна ролята на консултанта и съм положително настроен също така в бъдеще и също да се приеме някакъв закон за професията, да има минимални изисквания, да човек, за да почне да работи примерно предварително, или трябва да е учил, или примерно да е работил година-две под менторството на някой, който е опитен в бранша, т.е. едни такива неща да се въведат. Вид, така да кажем, филтър, всъщност за това, че има качества съответния човек. Точно така, качества, които трябва да са наистина разностранни, не само в процеса на сделката, включително да може и да медиира. Няма как да не ви попитам всъщност за една актуална тема от тази седмица. Платформите за споделено отдаване под наем, Airbnb, Booking и подобен тип. Те са няколко набори, които функционират. Тези двете, които споменах, са може би
как да кажа, най-разпознаваемите у нас, пък и не само. Доколко двигател за пазара е покупката на имот с идеята именно конкретно той да бъде отдаден под наем в някоя подобна платформа? Има ли такова нещо и всъщност интересът към този тип платформи какъв е? Какви са вашите наблюдения? Ами напоследък малко намалява интереса към платформите, защото и там се увеличи значително предлагането като цяло. И може би преди около година, година и половина, част от тези имоти, които се отдаваха през Booking и Airbnb, отидоха на пазара за дългосрочни наеми. Да. Тоест, всъщност това лично моето мнение, но това подейства и като спирачка на растежа на наемите. Знаете какво се случваше преди година и половина-две, дългосрочните. Така че, според мен, част от тези апартаменти се върнаха на пазара за дългосрочни наеми и до някъде укротиха пазара за наеми, които са дългосрочни. И все по-малко клиенти купуват имот с тази идея. Преди, мисля, че беше май месец, да не бъркам случайно, нали, в Държавен вестник има поправка, която излезе, че за да човек, за да отдава имота през Booking, Airbnb, трябва да иска съгласие, нали, някакви такива детайли. Да. Сега ние, това все още се тълкува двузначно, нали? Някъде го приемат, че трябва, примерно конкретен домоуправител, ако влиза в полемика, акцентира върху това нещо, казва, че е неправилно, нали, да се иска съгласие, така, друга да не, различни колеги адвокати го тълкуват по различен начин, но ние казваме на клиентите, нали, че е възможно да се случи такова нещо и казус в това негово начинание. Дали ще може всъщност да бъде отдавано под наем? Дали ще може да бъде отдавано така под наем, но има доста колеги, които се занимават, нали, концентрирано. Те се занимават изцяло с управление на имоти, които са през Booking и Airbnb. Сега част от тях са доволни, друга част не са. Нали, говоря от лични разговори с тях. Така че не можем да обобщим, но лично поне по моите наблюдения много малка част от клиентите, които, нали, аз общувам колегите ми с колеги от други агенции, купуват имота специално именно с такава за цел, да, Booking и Airbnb. За финал няма как да не ви попитам и за 2020 година, тя чука на вратата, какви са прогнозите, какви са очакванията, част от нещата ги коментирахме сега, може би ще имаме една траектория по отношение на повишение на лихвите, това също още е в въпроса на хипотеза. Може би ще има едно пренасищане на пазара в един момент и предлагането ще изпревари търсенето, но 2020 година, какви са вашите очаквания? Ами, допускам, че е възможно предлагането да изпревари търсенето. Дали ще се случи, ще покаже бъдещето, защото тук имаме и един също така фактор, който влияе, т.е. тези парцели, които се купуват в момента, почти няма такива, които да може веднага да се извади виза, разрешително да почне да се стори. Има доста така казуси по дали прилагане на улична регулация, дали някакви документи със собственика, които отнемат известно време, докато се оправят и започне самия строеж. Така че и това влияе. Ако по някакъв начин, нали, и с помощта на държавата се засили и това нещо започне по-бързо да се действа и започнат да излизат повече строежи, това превишаване ще се случи по-скоро. Но това е фактор, който влияе, нали, с времето по оправянето на документите. Едно от нещата. Другото, което казахте, лихвите, които се очаква, че може да се повишат от следващата година. Но всичко е въпрос на хипотези. Не се знае всъщност 2020 в каква посока ще завие. Да, аз очаквам в началото пак да продължи с тази зрялост, с която завършваме тази година. Нали, особено разчитаме на инвеститорите, разумни цени, които да носят стойност на клиента, да си изпълняват ангажиментите по договорите и така да завършим положително. Пожелавам успех, благодаря много. Людмил Боянов ни гостува. Една кратка пауза и след малко са новините.